Можеш ли да отделиш 2 секунди за Бог? Чудесно! Ако имаш още малко време, мога ли да се помоля за теб? Отче, ако този човек все още диша, значи ти все още действаш. Всяко негово вдишване е доказателство, че не си се отказал от него. Ти не си го забравил. Ти не си го довел до тук, за да го изоставиш. Ти знаеш какво правиш и имаш удивителен план за живота му, дори и той самият да не го осъзнава. Моля те, отмести фокуса му от товара към благословението. От проблемите му към теб, този, който има решението. Промени начина, по който мисли не, ами ако? Как мога да? Когато умът му казва, защо не мога, нека започне да мисли, как ще стане? Нека спре да пита, защо това се случва на мен? И започне да пита, какво иска да ме научи Бог чрез това? Исусе, както превърна водата в вино, моля те, превърни тревогата му в мир, тъгата в радост, страха във вяра, а чувството, защо, Боже, в удивление пред Твоята добрина. Може би този човек не разбира защо преминава през всичко това. Но се моля някой ден, когато се обърне назад, да каже: Уау, Боже, Ти знаеше какво правиш. Господи, Ти никога не си ни казвал да се тревожим или да се пренапрягаме. Отново и отново си ни призовавал да се доверим на Теб. Затова те моля, помогни на този човек да Ти се довери. Да знае, че Ти си по-голям от всичките му страхове и тревоги. Че Твоят план е по-добър от всичките му разочарования взети заедно. Той не трябва да мисли за всичко, защото Ти вече знаеш всичко. Той не трябва да носи товара си сам, защото Ти искаш да го поемеш. Моля те, поеми го точно сега. Успокой буята вътре в него, дори ако буята около него не стихва. Обгърни го с Твоя мир и любов като топла прегръдка, която не е знаел, че има нужда. Всичко, което той не може да контролира, е под Твоя контрол. Ти обеща, че ще обърнеш всяко нещо за добро на онези, които те обичат. Ти си Бог, който чупи окови, а не обещания. В името на Исус се моля. Амин. Искри, ако тази молитва докосна сърцето ти, не я задържай само за себе си.